Ох, пак тези гъбички по краката ти. Вече се притеснявам. Непрекъснато ги мажеш с някакъв крем против гъбички, а те се появяват отново и отново. Но аз открих ефективно решение – Ламизил крем. Ламизил крем ще ти помогне срещу гъбички по краката само за седмица. Ламизил убива гъбичките. Облекчава сърбежа и паренето, предпазва от повторно заразяване до 3 месеца. Ламизил убива гъбичките само за седмица. Ламизил е лекарствен продукт за възрастни деца на 12 години. Съдържа тербинафинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката.